अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عموما Allah, тогава повечето от нас, чрез благата на Аллах Таала и милостите на Аллах Таала, веднага излиза думата Алхамдулилlah. Може той не разбира дълбоки обяснения или тълкувания за тази дума Алхамдулилlah. Това е заради това, че те са пораснали в исламската религия или околна среда е така, може е така без да мислят да казват Алхамдулилlah, но казват Алхамдулилlah, това е навик на техно. Заради малка информация или малко но това разбира, че тези думи трябва да казваме. Това посочва към възхвалата на Аллах Таала, величието на Аллах Таала. Значи от един Ахмади на всека една случка, когато той е получил радост, тогава когато той получава от Аллах Таала милост или беркет, той чувстване, че Аллах Таала ми дарява с възнаграждение, тогава винаги той казва Алхамдулилlah. Може това е лична самостоятелна радост или колективна радост, значи от джамата радост. И тези думи на Алхамдулилlah, всеко едно място или всека една случка или всека една работа трябва да казва един Ахмади, но чувствата от тази дума, който нарича тази дума, още повече дават беркет, когато той е мислиле и е разбрале какво означава тази дума и тогава да казва Алхамдулилlah, тогава още повече беркет има за него. Ние сме късметли Ахмади, че ние сме вярвали на нашия имам, нашия Масия Махди. Ние вярваме на обещания Месия и заради тази вяра ние Алхамдулилlah или някой дума от Коран Карим, когато искаме тънкости или обширно тълкувание, искаме да разбереме, тогава много лесно може да разбереме, защото само трябва да има внимание към това, че да разбереме, интересуваме да разбереме, защото Хазрат Масия Мауд алейхи салам тези всички думи на нас ние обяснили, тълкували за Коран Карим. Слава на Аллах Таала,
Хазрат Масия Мауд алейхиссалам чрез от Аллах Таала е получиле тези знания и той ни е обясниле. Сега някои неща от негови думи ще ви цитирам. Той е казал, че много ясно да бъде, че възхвалата това означава, че който някой е вършиле добра работа и някой е възхвалиле. Или може така да казваме, че някой човек е решиле, че да възнагради на някой или да даде някакъв милост. И наистина това е, че възхвалата само и само принадлежи на него, който на него значи, който без натиск или без някаква причина да даде милост, и това само принадлежи тази възхвала само на Аллах, защото всичките сили и цялата възхвала само принадлежи на Аллах Таала, и всичко от началото милости до края на милости само идват от него, и цялата възхвала само принадлежи на него в този свят също и отвъдния свят също. И ако възхвали някой срещу него, някои хора или някакви създания или нещо, и това също възхвалата отива при Аллах Таала. И това тълкование Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е обясниле, когато пред нас има тези неща, че какви милости има на Аллах Таала, който той е дале на нас. И тогава истинска възхвала отива към Аллах Таала, който трябва един момин, един вярващ човек да прави тази възхвала. И ни обръща внимание към възхвалата на Аллах Таала, тези милости. Сега аз искам да обясна малко това обяснение още по-ясно, да ви обясна, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам за възхвалата е обясниле и обърнале внимание към някои важни точки. Едното това е, че възхвалата да бъде така, че някой е вършиле добро дело и на него да хвалиме, че е много добра. Различни начини хора възхвалят на един на друг за някой добро дело. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, който служава възхвала, и освен Аллах Таала, кой служава най-добра или най-велика възхвала, това също трябва да знаете, че всичките възхвали принадлежат на Аллах Таала, за това, че той служава всичките възхвали. Това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че възхвала на това същество, което решиле, че да възнагради. Значи възнаграждението на Аллах Таала, когато идват на хората, и тогава повечето от неговите дела, чрез милостта на Аллах Таала идват тези възнаграждения. Аллах Таала има Рахман. Без някакво добро дело някой е вършиле или нещо добро е правиле, той дарява своя милост, своето блага, своето възнаграждение. И някога така има, че без нещо да върши човек, Аллах Таала безкрайни милости е дал. Значи Аллах Таала винаги решава. Аллах Таала и дава силата на човек, че той да върши някой добро дело. И после, когато той е вършиле добро дело, Аллах Таала многократно дарява на него възнаграждение. И когато той и третото това е, че чрез решението да бъде, той е решиле и да даде милост. И повече от Аллах Таала, кой е, който чрез цялото величие да бъде милостив или да дарява своето възнаграждение или беркети. Аллах Таала е искале. Аллах Таала е решиле, че той да бъде милостив към своето създание, към хората. Затова той е обшириле своето милостта, своето възнаграждение към хората. И когато Аллах Таала е решиле и силите са с него
заедно, тогава милости, беркети и блага, такъв пороен дъжд има, че човек не може да представи това нещо. И това състояние в това време ние гледаме в джамата на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам това състояние, защото обещанието на Аллах Таала и решението на Аллах Таала показва победата на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам и джамата на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам. След това Хазрат Масия Мауд алейхи ислам е казал, че истинска възхвала само принадлежи на него, в който има всичките извори от блага и от милостите. Значи, когато човек казва Алхамдулилlah, тогава да мисли, че само и само Аллах Таала е, който дарява милости и блага, и само от Аллах Таала идват тези всички блага, и Аллах Таала е повелител на земята и на небесата, защото Аллах Таала е казал, че Аллаху нуру самавати вал арз, че Аллах е светлината на небесата и на земята. И когато човек обръща към Аллах Таала, върви към Аллах Таала, и тогава да бъде истинския човек, който да възхвали на Аллах Таала, тогава той ще излиза от тъмнината, от мраката и ще върви към светлината. И тогава той още ще разбере една тема на Аллах Таала за светлина, където Аллах Таала е казал, че в Коран Карим, че Аллах Таала е приятели на тези хора, които вярват, и на тях Аллах Таала изважда от мрака и Аллах Таала води към светлина на тях, и на когото Аллах Таала е станал приятел, вали, тогава той е много добър начин разбира тълкуванието за Алхамдулилlah, и тогава той гледа, че постоянно блага и милости има върху него. Значи истинската възхвала, който прави към Аллах Таала, той следи блага на Аллах Таала и наследник е от благата на Аллах Таала. И това е безкрайна, постоянно тези блага след един на друго идват. И Хазрат Масия Мауд алейхи ислам това е казал, че помнете това също, че Аллах Таала нето на някого без да искале дале милости или да има някакъв натиск върху Аллах Таала. Даже Аллах Таала е казал, че аз знам много добре, че аз дарявам милости на моето създание. И милост, това не означава, че Аллах Таала иска замяна нещо, и казале на хората, че ако вие ще бъдете благодарни и истинската възхвала ще правите, и тогава Аллах Таала ще ви увеличи много в милостите. И Аллах Таала е казал, тези възнаграждения ще увеличават безкрайно. И не само тези милости и блага ще получавате в този свят, даже отвъдния свят постоянно ще имате тези възнаграждения и блага с вас. И истинската възхвала никога, чрез истинската възхвала вие ще получавате вечни плодове, които никога няма да свършват. И Хазрат Масия Мауд алейхи ислам е казал, че в този свят светските създания или които различни хора възхвалят различни неща или различни хора, те също възхвалата също отива към Аллах Таала. И един истински момин, вярващ човек, много добър начин трябва да разбере за възхвала, че цялата възхвала само принадлежи на Аллах Таала, защото на него всичките сили всичките сили принадлежат на Аллах Таала. Той създаде в земята всичко, който се намира и в небето. Може те са животни, може те са хора, може те са може те са
живи неща или различни скъпоценни камъни. И това е всичко Създател е Аллах Таала и човек използва тези неща и получава файда от тях. Значи на някой човек лично важността няма, лична важността няма, докато Аллах Таала да не даде важността или силата на човека, че който да даде някаква файда на човека. Значи тези всички неща хората използват скъпоценни камъни или животни или дървета или каквото се намира в небесата или земята. Човек използва и това всичко е Аллах Таала е създале, че човек да има полза от това. Човек не може да получава полза от тези неща, докато Аллах не иска, докато Аллах не е решили. Значи всичките качества, всичките сили Аллах Таала е дале чрез своето решение и чрез своето намерение. И тогава, когато вие получавате полза от създанието на Аллах Таала, тогава истинската възхвала пак трябва да правите на Аллах Таала и винаги трябва да бъдете благодарни на Аллах Таала, че Той ви е дали тези средства, че вие сте получили някаква полза от тях, че от човека на Аллах, от създанието на Аллах, вие сте получавали полза. Един вярващ човек има полза от създанието на Аллах Таала. Да, заповед това има, че също трябва да бъдете благодарни и на хората също, че защото който прави благодарност на хората с това намерение, че Аллах Таала е изпратил на него за моя полза и той ми е помогнал някакъв начин, той ми е дал някаква файда за моето добро и дошеле от Аллах Таала, и това е също благодарност на Аллах Таала. Створител на небесата и на земята и на цялата вселена, и той е създален на нас и животните и всичко нещо, което се намира в небесата и в земята. И човек не трябва да бъде само благодарен на човека, че заради него аз получих това, защото истинския повелител, истинския създател е Аллах Таала. Това е величието на един вярващ човек, че когато той е благодарен към хората също, тогава той цялата възхвала отива към Аллах Таала, защото заради Аллах Таала това е станало. И когато от някой гледа добро нещо, тогава заради този добро той разбира величието на Аллах Таала, милостта на Аллах Таала, че Аллах Таала е слагале в сърцето, че той да върши добро с съседи кой. Значи един истински вярващ човек така мисли, че на всяка една полза, който може какъв начин той е получавал някаква файда, той свързва всичко с Аллах Таала, и когато това състояние има, тогава това е истинска възхвала, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, ни е обърнали внимание. И ние казали, че да обръщаме внимание. Слава на Аллах Таала. Повечето от джамаат така мисли и така възхваля на Аллах Таала, и така трябва да бъде, че вярата се увеличава или напредва такъв начин, когато човек разбира възхвалата на Аллах Таала. И като общност също така трябва да мислиме, че Аллах Таала в различни начини, когато показва успеха на джамата, затова ние трябва да бъдем благодарни на Аллах Таала и винаги, алхамдулилlah, истинския начин да разбереме че какво означава алхамдулилlah, и когато от всякъде ще има истинска възхвала, тогава повече от преди Аллах Таала ще обсипва като дъжд своето блага, и това истинската възхвала прави в човека една чиста промяна и спасява от ширк, да не се сравнява човека с други богове наред с Аллах, и на човека тази възхвала прави на човека
истинския благодарен на Аллах Таала и после накара, че той гледа тези заповеди, които Аллах Таала е дале и които Аллах Таала е казал, че тези заповеди да изпълнявате. Човек разбира ценности на човечеството и показва на своя добър характер. Значи тази възхвала е, за който Аллах Таала за който ние трябва да търсиме, че как трябва да възхвалиме Аллах Таала. Миналия хутбе, аз, който съм правил в Канада, и съм обяснил за младежите в Канада и в Америка, че Аллах Таала е дал на тях възможности и сила, че те са напреднали в религиозните дейности и много са правили дълбоки добри връзки с властните хора, с учени хора, с образовани хора. Много силни и добри връзки има и тези държави, голямите хора, които има, които държат голями постове в държавата. И заради тези връзки, когато аз съм пристигнал, тези младежи са представили на мен, срещнали се сме. Често хора са идвали в нашия седалище, в нашия главен център, за който ние сме мислили, че те са много голями хора, много учени хора, те няма да идват при нас. И тези хора също са дошли, които правят план на своя държава. И тези хора също, които правят план за света. И на тях също Аллах ми е дал шанс, че аз съм говорил с тях нещо и съм обяснил на тях нещо. Чрез тези връзки това имаме голяма полза, че сме говорили за тях и както съм казал, че най-голямото, най-важното дело е от тях на младежите, но тези хора може, голямите хора, които велики хора може да наричаме, те може да са от Канада или да са Америка. Вие, младежите, да не мислите, че това е голям успех, че ние имаме връзки с голями хора. Да, Аллах Таала ви е дал един шанс, че да имате връзка с тези хора, да имате допир с тези хора. И с тези хора вие да представяте истинското и справедливо учението на Ислама, прекрасното учение на Ислама. Но ако вие сте правили това, че аз да срещна с тези хора или сте правили някакво седание с тях, тогава Аллах Таала ми е дал възможност, че аз да представям напред теха исламското учение и тези голями хора, които решават за света различни планове или различни закони. Аллах ми е дал шанс аз да обясня на тях, че как трябва да бъдете полезни за света и вашите планове как да бъдат добри и полезни и затова аз искам да ви казвам на младежите в Канада и в Америка и в цял свят и най-вече в Канада и Америка, защото аз идвам от там, че тези, които връзки има, това да не мислите, че нещо вие сте правили. Аллах ви е дал възможност, че той ви е отворил този път или този шанс, че вие имате връзки с възможни хора или голями хора или велики хора. Целта това е нашия, че света ние трябва да водиме света на поправия път и да показваме прекрасното учение на Аллах Таала и на Ислама. Ако те да вярват добре, ако не, нашия работа ние сме свършили. Нашия задължение ние сме свършили. Да спазиме света от различни раздори и бедствия. Към кое света, където върви, гледаме много ясно, че света върви към бедствието. Да водиме света към Аллах Таала. И ако някой е мислил така, че възможно е чрез тези връзки някаква полза, файда да получаваме, или нещо има важността в нас, или нещо, или Джамат Ахмадия е свързана успеха с мен,
Това е напълно грешно. Както аз съм обяснил съм преди малко, че това е темата, че това е силата на Аллах Тала, решението на Аллах Тала, съдбата на Аллах Тала, че на Хазрат Масия Мауд алейхи салам джамата той ще дари успеха и да има успеха в джамата, малък опит труд има от нас. И другото, всички, които блага и успехи идват, това е заради милостта на Аллах Тала. И всеки един труд или опит заради някой самостоятелна добро или силата не е само и само заради милостта на Аллах Тала идва. Ако ние така ще мислиме, тогава блага ще бъдат увеличени върху нас. Значи от тези светските хора, нето ние искаме нещо да вземаме и нето нашия селта има, че от тези властни хора да вземаме. Моето Америка пътешествие, който хора са чели, моя рапорт, моето пътешествие в Америка, това в заграда, където има Конгрес на Америка и Сенет, където седят, значи, важни хора или велики хора, голями хора седят, които решават за цял свет план. И там имаше едно седание. И аз накратко съм обяснил за тях. Нашите врагове, нашите противници, някои са правили срещу джамата една пропаганда повече от Пакистан, за да има още по-трудности за Ахмадия джамат. Но хора не са обърнали внимание към техния лошата пропаганда. И те са казали, че аз съм отишъл при американците, властните хора, че те да ми помогат нещо. Или срещу Пакистан, аз съм отишъл, че нещо пропаганда да правам срещу Пакистан. Това, което аз съм казал там в седанието, в събранието, от думите слушайте и сами да разберете справедливо, че дали това е било така или както те са казали. Дали аз съм отишъл да взимам от тях нещо или съм отишъл да дам или да обясна нещо на тях. Ние уповаваме само и само на Аллах Тала. Успеха на джамата само е свързано заради милостта на Аллах Тала. И никога не сме мислили, че от някой да търсиме или да праваме някаква пропаганда срещу държавата. Абсурд. Ние от тези хора повече обичаме на нашия държава. Тези хора нямам никаква връзка няма, че те са правили, те са помогнали да създаваме Пакистан. Те като крадци крадат на Пакистан всичките ценни неща. Докато въпрос има, че съм отишъл да взимам от държавата нещо, 2008 година, годишнината на хилафът, хора са дошли от тези властни хора. Един голям човек е дошъл от тях, който е от тези член на Конгрес, и нямаше други хора, никой. И той дошъл само за няколко минути, за 5-7 минути. И когато 2 минути говорили с мен, с много гордо се казали: какво искаш от нас? Така съм мислил, че така е казали, че какво просиш от мен. Защото хора са мислили, че пакистанските хора идват да просят или за заем да вземат. Аз веднага съм казал, без да мисля: аз не съм идвал да взимам от нещо от теб. Аз съм дошъл да ти казвам, че ако искате да има мир в света, какви начини трябва да използвате, какъв начин трябва да планувате. И както аз съм казал, че единствен сенатор е дошъл и след 2-3 минути, 3-5 минути той е отишъл обратно. Но това, което в столица е станало това седание, този програма, и за важността, докато въпрос има до важността, само за мен това е било, че ако тези всички лидери да бъдат на едно място и учените хора да бъдат там, политици да бъдат там,
и малко да обясняваме на тех учението на ислама и да обяснеме, че как ще бъде мир в света. И тогава те може да взимат добро решение. И преди един ден от събранието, един човек от CNN, един член от CNN е взел интервю от мен и между интервю е казали, това е много голям шанс за теб, че ти ще срещаш с конгрес членовете и конгрес член. И изведнъж от моя уста това е излезнано. За мен не е много важно нещо това, голям шанс, че за който аз... Защото той много биле чувствали това нещо. И аз съм казал, че това не е шанс толкова че важен, че аз съм дошъл в Америка само това, че да срещна с моя джамаат и да обръщам внимание на тях, че как да поправят духовен живот и той казал, че за тези думи ще бъдат много голям шок за тях, за лидерите. И после казале, че аз няма да казвам на тези лидери, че ти казваше за мен не е толкова важно. Значи за един светския човек може да има нещо важно нещо, специално нещо, че те да срещат с лидерите на света. За нас не е въобще. Да, ние заради добър характер, ние сме благодарни на тях, че те са ни дали време и са слушали нашите думи, нашите съвети. И така също от конференция, различни срещи, когато имало, и тези, които в различни групи, в различни партии, те са, той е дошъл, 4-5 души са дошли да срещне с мен, от тях един е говориле, че утре ти ще имаш среща с членовете на Конгрес, и ще говориш с много велики хора и дали си притеснен? И аз казвам, въобще не. Аз само ще говоря за ислама и за Корана. И аз не мисля, че за това нещо да притеснявам. И Аллах Таала дава сила, различни места. Аз давам лекциите и той каза, ако ние да имаме шанс да говорим с такива велики хора, тогава ние притесняваме. Това е за това, че тези хора наистина те изпълняват на своите религиозни традиции и мислят на себе си голями лидери, но света влияе върху тях. И това Capitol Hill, това е много голямо име за тях. Може американци са, този име Capitol Hill е за тях много важно нещо, много специално нещо. Но които вярват на религия, за тях всичко е Аллах Таала и цялото величие на Аллах Таала само е пред тях най-ценното. И тези хора, върху тези хора действат тези светските хора и заради техното, затова никога няма възможността. Техни също митинги има и те също може да срещнат, че говорите с тях, с лидерите за ислама, за учението на Аллах Таала, когато свърши тази седание, това и един конгрес член е говорил с другия и слушали нашия член Ахмеди. Той слушали, че те са говорили, мусулманите лидери така трябва да бъдат, както е Хазур, така трябва ясно и истина трябва да говорят. И защото мусулмански лидери Аллах Таала не е дали възможност, че те да отиват и да срещнат и да говорят с тях. Мусулманите винаги трябва да мислят така, че ние от тези светски лидери не искаме нищо да получиме, искаме да дадеме на тях учението на Аллах Таала. Най-вече да бъдем благодарни на Аллах Таала и после трябва да гледаме, че как Аллах Таала обсипва с благата върху нас. Помнете, че на джамаат дела, когато вършате, не мешете светските мисли.
светските планове не мешете, защото ако вие ще мислите, че тези лидери ще ни помагат, те са нашите средства, тогава Аллах Таала, който е създател, който е господар на всичките милости и блага, той може да обратно да вземе тези милости и блага. Значи само ние уповаваме на Аллах Таала и ние не мислиме, че някой светския човек или лидер ще бъде нашите средства за нашия успех. Никога не мислихме и няма да мислиме. Това не е нашия мисия. И не е целта на нашия живота, че от светските хора да получиме нещо и да бъдем близки на тях или да достигнем до тях. Може това е столица на Америка или може някъде друго място. Това не е целта на нашия. И нето трябва да бъде цел на нашия. Това не е на нашия края. Нашия края винаги всеки Ахмеди трябва да знае, че колко са учени хората, че пред единствения Аллах, когато обръщате внимание и сами да обръщате внимание и накарайте хора да бъдат хората на Аллах и върху всичките знамена да бъде най-високото знаме на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Чрез МТА също сте гледали и в рапорти сте чели, че каквото съм говорил, това е учението на Коран Карим и учението на Ислама, който е истинското учение. Аз съм представил на тях, опитвал съм да обясня на тях това. Това не е нещо важно от мен или голямо нещо от мен. Аз съм много скромен човек, обикновен човек, мисля за себе си, но аз съм един наследник, заместник на обещания Месия. Затова съм отишъл при тях и заради обещанието на Аллах Таала, който Аллах Таала е правил с Хазрат Масих Мауд алейхи салам и с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Когато аз съм отишъл и съм пътувал и съм седнал в колата и съм мислил, че хора казват, че това е много голям заграда, където събират всичките най-велики хора. Аз съм един обикновен човек, заради аз съм заместник на обещания Месия. И това, което обещание Аллах Таала ти си правил, това на мен също да ми показваш. И Аллах Таала е приел моя молитва. Тези хора са гледали и са показали със своето мнение. Ние сме гледали това гледка, че как Аллах Таала че те са показали, че една тема са писали. Аз мисля, че трябва да бъде списана в списание в вестниците. Това са коментари на тези хора, че как те са приели, как те са харесали моя речта, която е било за учение за Ислама. Тук са дошли от Пенталон, от НГО, от Конгрес, от професорите, от политиците, от различни партии, голями лидери са дошли. Това са били 110 души членове и повечето така мислят, това е техната традиция, че от Конгрес членове и Сенат не идват за само 5-7 минути идват, говорят и отиват. Всеки един знае, че те не седат много време, за 5-7 минути седат и отиват. Но всички са седнали и са слушали моя речта. Освен това, двама, които са взели преди решение, даже един много голям човек, който е казале,
че аз съм 15 години, голям пост има на този човек и той казале, никога не съм гледал, че повече от 10 души членовете от Конгрес са идвали и са седнали. Второто това нещо, че най-много 5 или 10 минути седят и гледат програма и после тръгват. Може да са на президенти от държавите, даже не седат в своята държава програми. И това е очудно за мен, той е казале, че различни партии, лидери от партиите и тези политици също и членове от Конгрес са дошли и са седнали и не са отишли цялото време. И това, което съм казал, че 2008 година той е бил много горделив и казале, че какво си дошъл да просиш. Той също е дошъл и е говорил на сцената и колко време моя речта е било, той е слушал внимателно. Имаше от тях някои членове от Конгрес, хората на Конгрес и също са били сенет също. И нямаше там голями зали и това е само една голяма зала, който даже нямаше места, значи нямаше столове и някои от тях са стоили прави и са слушали много внимателно цялата програма и са слушали тези думи, които е било, може, срещу тях, срещу техните мнения, които аз съм казала справедливи неща, че бъдете справедливи, ако няма да бъдете справедливи, тогава власт и държавите, колкото имате сила, вие не може да грижате. Трябва да грижате голямите държави, богатите за бедните държави, на малките държави. Да бъдете справедливи, не гледайте богатството на други държави и трябва да седите заедно и да мислите, че как да създадете мир в света и съвети от моето. И тези неща не са били като тях. Това всичко чрез учението на Коран Карим аз съм казал. След моя реч, първия, който мусулманския конгрес човек е бил, той е бил афроамериканец. Той казале, аз много съм харесал това думи на твоето, че да не взимате богатство на чуждите, другите държави. И той е казале, че те са прекрасни неща. Трябва да твоя реч да печатваме и да разпространяваме всекъде. Един човек е от Конгрес казале, че този думи, това речта нуждае Америка. Значи, това е само милостта на Аллах Таала, че тези хора да слушат учението на Ислама. Дали те приемат само за малко време, или да приемат, или да не приемат, но вече Ислам, прекрасното учение влияе върху тях. И истинската възхвала принадлежи на Аллах Таала, който ни е даде възможност, че ние имаме допир до тези хора. И всеки Ахмеди трябва да възхвали на Аллах Таала. Също така в различни срещи политици аз съм съветвал, че вие да бъдете справедливи. Ако ще обръщате внимание към справедливостта, тогава света ще бъде пазена от раздори, от проблеми. Ако не, тогава съдбата на Аллах Таала е решена. И в Канада също слава на Аллах Таала, младежите наши, които външния секретар, който има в джамата, този пост той има добри връзки и с нови хора, и с стари хора също. И на тях той също трябва да бъде благодарен на Аллах Таала, че той ни е даде шанс, че ние да служиме на някакъв начин на джамата и на хора да показваме прекрасното учение на Ислама. Някои политици, някои лидери, които съм срещнал чрез него и трябва да обясниме на тези лидери и тези политици, че как трябва да има мир в света. И тези учени хора, които има и в
това пътешествие, два пъти имало шанс. Един Тахер хол ново са построили и където местните канадските хора са дошли и много от политици са дошли и професори и учени хора и където Аллах Тала ми е дали шанс, че аз да представям на тех прекрасното учение на Ислама и тези, които резултати аз съм получил, те са позитивни и Аллах Тала да прави, че техни мнения Аллах Тала да промени и Аллах Тала да даде на шанс, че те да разберат истината. И за Тахер Хол аз искам това да също да ви казвам, че една организация от държава, компания, който помага на организациите, те са казали, че 2,5 милион долар ще дадат помощ за нашия хол. Аз когато съм разбрала, аз казал съм се, чрез благодарност върнете тези пари на тях. Слава на Аллах Тала ни е дале възможност, че няколко милиони долари сме харчили и сме правили този заграда Тахер Хол и много в Канада има няколко милиони долари са правили проекти и планове и те действат и тази джамаат дава жертва заради джамата и за джамия също, за училището на Мураби. Това е било голяма заграда, но това е вече малко, и защото има офиси също построени и където има вече този година, иншалла Тала, джамия ще почне. И тези неща, когато гледаме, тогава възхваляме на Аллах Тала, на джамаат, на всеки един член, на истинския начин да даде възможност, че те да бъдат благодарни и да възхвалят на Аллах. На тези връзки, които има на джамаат, той е един министър, главен министър е обяснил, слава на Аллах Тала, той е говорил с мен, когато те са разбрали, че аз ще идвам в Канада, тогава те са казали, ние искаме да срещаме президентите, министрите, и аз съм казал, че много малко време имам и те са казали, където срещат се с хора в гостната, и аз съм казал, че много време ще губа, ако идвам там, това е много далече. И той е казал, министър, че аз, ако това е проблем, тогава близо до вас ще правам цялата организация. И така ние сме срещнали в хотел с този президент, с министър, и той е поканил на нас, черпил на нас и с много добри думи е хвалил на джамата и на членовете на джамата, учението на Ислама. И на него Аллах Тала ни е дали възможност, че ние сме представили на учението на Ислама, значи като връзки Канада джамаат, някои различни хора, които има постове, задължения, те има много добри връзки. Също и обикновени хора има много добри връзки. Не, че само има тези връзки, които са били стари. Нови връзки Аллах Тала ни е дале, но аз както съм казал, че това е само милостта на Аллах Тала, че имаме допир с тези голями хора, не е заради някой човек труд или някаква друга причина. Слава на Аллах Тала, Канада джамаат обикновено е много напреднала в своя вярността и в своя вяра. Аз на миналия хутбе заради някакви организации, аз съм малко съм говорила с сериозни думи, но тези хора, членовете на Канада, са плакали и са търсили извинения от мен. Аз, ако съм нещо съм говорила малко по-силни думи, то заради това तो उन्होंने बड़ी गौरव कर माफ़ी मांगी और खतूत के जरिए से भी। हालांकि मेरी नाराज़गी का इजहार अगर कुछ थोड़ा सा था तो मुतलका शोबा जात के बारे में था, उनके अहदेदारान से था,
ना कि अफराद जमात से И когато съм срещнал с тях, те са плакали и са търсили извинение. И чрез писмата също. Аз ако съм малко съм говорил за това, това е било, че в системата, в организацията, в събранието е имало някакви слабости. И аз съм казал, че ако не имаше това нещо, тогава трябваше да праваме заедно събранието на Америка и на Канада. Значи аз не съм сърдит с членовете на джамата. Да, някои дежурни или управители са правили някакви грешки и някакви слабости. И това обикновено. Другото е било, че за жените често е било оплакване, че при жените имало е шум и те не са слушали събранието внимателно. И това всичко организатори и дежурните и жените и мъжете трябва да обръщат внимание към своето задължение. И ако някой трябва да търси прошка, тогава тези хора, които са били организатори или дежурни, те не са мислили, но обикновени ахмеди мъже и жени са идвали при мен и са били притеснени, че аз съм сърдит. Не, аз не съм сърдит. Слава на Аллах Таала. Канада, членовете джамата на Канада, на вярността или към хилафът, първо това, че Peace Village мястото, където има, това е сялото е било на Ахмедия джамаат и още един част вече е правено за Peace Village и друга страна на улица е правено, за път е правено. И аз мисля, че хиляди семейства, хиляди къщи има вече, 1000 къщи има вече в джамата на това Peace Village. И там всичко личи като околна среда, всички хора там са Ахмеди живеят. И аз когато това гледам, аз възхвалям на Аллах Таала, че какви хора Аллах Таала е дарили на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Какви хора са в джамата на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Колко е прекрасен джамат на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Как те обичат на джамата, на своя халиф, своя хилафът. И всеки ден имах срещи с хора, даже много малко време дни са били. Аз исках още повече да живея там с техния обич и вярността към хилафът. И това е от благата на Аллах Таала едно, че за събранието, мястото на събрание заради някакви причини било е малко. Затова Канада джамаат трябва да мисли за своето събрание, че да има по-голям място. Не трябва да мислите, притеснявате, че как ще има средства. Аллах Таала, щом увеличава нуждите, тогава той ще увеличава и средства също. Но трябва да бъдете истински благодарни хора на Аллах Таала и истинския начин да възхваляте на Аллах Таала. Още нещо искам да ви казвам, че на Канада, че в Америка също и в Канада също, че и тук също идват, приселват от Пакистан беженци. И те също трябва да помнят и в Канада, и в Америка, и в Англия, че вие сте преселили и каквито трудности имахте там, това нямате тук. Да не само влияе света върху вас, вие да свързате на себе си с Аллах Таала, търсете неговите заповеди и пред вас да бъдат тези заповеди изпълнявате. И най-вече младежи, колкото трябва да бъдете благодарни на Аллах Таала, и да възхваляте на Аллах Таала. И тогава още повече Аллах Таала ще обсипва върху вас своето блага и милости. Пакистан, каквито трудности имате и сте приселили тук заради тези трудности, помнете тези трудности и тогава ще помнете Аллах Таала. Новите хора, които са дошли, те трябва да дадат прекрасни примери на себе си за новите и за предишните, за да бъдете наследниците на благата на Аллах Таала. И да бъдете един прекрасен пример за новите хора, които идват и тези хора, които живеят в тези държави. Да помнете едно нещо, че да не идвате заради светски живот
идвайте заради религиозен живот. След 2 дни, иншалла Тала, ще почва Рамазан месец. Америка и Канада може да е утре. Всеки един ахмеди трябва да има полза от Рамазан месец и да увеличавате своето ибадат, своето молитви. Тези дни да съберете блага на Аллах Тала. Това да дърпате блага на Аллах Тала, милостите на Аллах Тала. Всеки един трябва да използва и да има полза от това месец, за да ние повече от преди да получаваме милости и обичта на Аллах Тала върху себе си. Аллах да даде възможност на всеки. Амин. И след джума намаз аз ще правам 2 намази джаназе. Едно намазе джаназа ще бъде нашия един мъченик Чодри Наим Ахмед Сахеб Камар, който е на Чодри Абдул Вахид Сахеб Амир Таун Крачи, синът на Амир Таун Крачи. Той вчера бил убит. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. И неговия дядо Мукаррам Хуршид Алам Сахеб покойник е бил. И 1961 година е роден в Шимали Саргода, чак 99 той е живееле и с 1901 година е дошеле в Орангитаун. 1914 година негова баба е приела бед чрез Хазрат Масих Мауд алейхи салам и дядото после. Мъченик е правиле магистр, докторант в икономика и той е работиле в банка. И така е починале, че сутрин 19 юли той е тръгнале в своя офис. Една улица е минавале от близо до своя дом, където идвала негова кола от банка да вземе на него. И оттам са дошли двама младежи и са стреляли на него. От една страна от глава влезале куршуми и от друга страна излезнале. На мястото е починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. От 11 години той е бил главен председател на своя район и служиле на джамата, и преди това 4 години той е биле каед масджид и после е биле заим халка вакфено и после така е различни начин той е служиле на различни постове на джамат. Много добър характер, много мил човек, много любезен човек. Познати хора също така са говорили за него. Няколко време е биле трудно положение. Хора са дали заплахи на него, но той е посрещнал всички тези заплахи с цялата храброст. Той е бил много храбър човек, въобще никога не е притеснявали. Някои хора, които са дошли, които не са били ахмеди, те са дошли и те са говорили много добри думи за него на събранието, когато той е дошъл. И хората, когато седат, идват гостите при тях, и той е казал, че въпреки, че ние сме гости, но и други гости идвали са при нас. И състоянието на баща това е било. На него това е било, че той, когато чистише своите обувки, на всички хора обувки чистише. Един път така е било, че било дъжд и всички хора са дошли с калните обувки и са свалили до врата. И сутрин, когато са станали, гледали са с тип, стоят обувките и са блистат чистени обувки. И вечер тези хора, които гости са били, той взеле техните обувки, измиле и бойдисвале на техните обувки. Много скромен и обикновен човек е бил. Нямало деца на него, но негова съпруга е казала, че така е грижиле, обичале на мен така,
че някога мисля, че възможно е, че моите родители не са толкова грижили или удобства или обич не са ми дали, колкото на моя съпруг. Аллах Таала да даде много добро място на него в рая. И тези трудности, които има в Пакистан, Аллах по-бързо да свърши. Както съм казал, че ние много трябва да обръщаме внимание към молитвите, най-вече в Рамазан месец. И много молитви трябва да праваме. И най-вече пакистански Ахмади и всякъде в света Ахмади хора, където живеят, много да молят, че на Пакистан да няма тези трудности за Ахмади хора. Второто джаназе Мукаррам Сахиб Зада Мирза Хафиз Ахмад Сахиб, който е бил син на втория халифа. Той е на 86 години, е починал 14 и 15 юли вечерта. Негова майка се казва Умме Насер. उसमें सलूक करने वाले थे। उन्होंने मौलवी फादर का इम्तिहान पास किया, उसके बाद निसानी ने много любезен и много добър с хората. Той е правил молви Фазел, изпит дале, тогава баща му, втория халиф, е изпратиле, където имало земите, той е вършиле за свое. И когато свършиле работа, тогава той е отвориле своя бизнес. Той имаше много силна връзка с хилафът, постоянно, редовно ми е писале писмата и много показале обичта към мен. Той е биле моя войчо, Аллах Таала да даде много добро място на него в рая. Сега, както съм казал, след джума намаз джаназа ще правя. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.